От днес всички влизащи в Гърция от България ще трябва да представят отрицателен PCR тест за коронавирус. Той трябва да е преведен на английски език и да е направен не повече от 72 часа преди пристигането на границата. Решението беше взето преди дни след рязък ръст на заразените в редица балкански държави. Остава изискването за попълване на електронен формуляр, генериращ QR код. За сега влизането в южната ни съседка е възможно само през граничен пункт Кулата Промахон. От днес до 31 юли Австрия забранява пътническите полети от България и още 9 държави, повечето от които балкански, заради разпространението на коронавирус. Освен това, при влизане в страната всички български граждани подлежат на задължителна 14-дневна карантина, освен ако не предоставят медицински сертификат за отрицателна COVID-19 проба, и то не по-стар от 4 дни от датата на пътуването. Междувременно вчера Европейския съюз реши да изключи Сърбия и Черна гора от списъка на трети страни, за чието граждани е позволено да отвори границите си. Причина за това стана влошаването на епидемиологичната обстановка там. Списъкът обаче е препоръчителен и не се прилага от всички страни членки. Също днес пристигащите в Русия не подлежат на задължителна двуседмична изолация. Чужденците трябва да представят на границата документ за отрицателен тест за коронавирус на руски или английски език. При отсъствие на такъв, пътниците подлежат на изследване в рамките на 3 дни. Руските граждани също трябва да си направят PCR тест до 3 дни след прибирането си в страната.